Бам, бам. Купя и продавам, войче. Новия ни епизод на колело. Вижте. Забележително. Това е тъпата идея, която аз я измислих. И затова, това е трети епизод. Ще изрежем това, сигурно. Не, няма. Това е най-забавната част. Как щях да се прибия. Аз същото ще да кажа, но той ме изпревари. Пазика се. Вижте бара. Падам. Вижте колелото му как вали. Макара има. Не цялата. Не бързо. Да купя и продам. Войче. Бам. Тука. Да купя и продам. Войче. Бам. Дай. Карай. Извинявайте за това прекъсване, без да искахме. Карай! Завърти педала, бе! Не мога, бе. Завъртай, седно ма няма. Не, нямата. Аз го усещам. Не си перце, спокойно. По-леко съм от перце. Не си. Тежа само 20 кг. Да, бе. Добре, 200. В кавички. Да, бе. И то въздушно. Ета купя и продам. Войче. Бам. Аз съм Джон Сина. Или както там да беше няма. Прибан Сина. Това гледат малки деца. Да, може да гледат малки деца. Затова по-добре да си спестим глупостите. Как ще да падна. За съжаление ще спрем до тук. И така ще спрем като тръгнем. Чак до там до нас кола ще почне. И така, дами и господа, започваме. Ето е колата. Малко сме леко тъй като пияни, изглежда. Да, той има прегръща, но... Да, къде да се хвана и да снимам. Сега. Това може да е и порно клип. Ау! Много ясно цяло. Да, ти стискаш като змия. Тя змията не стиска толкова силно. Ти буквално си змия. Той се държи без ръце. И сега камъка. Сега като минем през камъка. Ще ти стане лошо. Извинявайте, но леко прекъснахме, защото падах от глупостта, която ще видите след. Така, пак започваме и пак ще тръгнем. Така, виждате му хубавото яки синьо. Тръгваме пак. Втори ни успешен. Пияните лудаци! Пак ще го душа. Пак ма дразни. Сега че ми падна един зъб. Да, къде тук е? Баклук! Да! Стига, бе, не като преди. Няма! Аз също не знам, тъй като ме натискаш. Виждаш, една земя прекрасна. До тук ще спрем, защото все падаме и тук има бариер и няма да показвам къде живея.